Why does my heart feel so bad? Здрасти, миличка. Току-що получих снимките. Страшни са просто, много си яка. Еба ти как ми липсваш? Айде ти до четвъртък вече. Да? Чакай малко, че сигурно е Жоро. Той трябва да си вземе ни работи. Айде ще ти звънна. Охо, айде бе. Как си? Книгите... Аз идвам за книгата, Да. Само една секунда да я намеря. Ето, това е книгата. Това ли е? Да. Окей. Коя беше другата? Какво? Жоро, какво става? Чакай, спокойно. Нищо не прави. Какво значи спокойно? Какво е добро, бе? Аз не съм би! Аз не съм би! Спокойно, за това е добро. Нищо лошо няма да те направи. Разбираш ли? Не се... Няма да боли. Няма да боли, за твое добро. За твое добро. За твое добро.